за къде пътувахте и какво се случи? Пътувахме от Монтана Бумов до... Та работим като шофьори на един обект и като всека събота си идваме, оплъдаваме като сутринта, заминаваме. Така стана, че ние сме пет човека шофьори в колата. Един колега караше, на разклона на Крайводар един автобус излита и ние се бием от него внезапно. Човека не... шофьора на автобуса не спря на знак стоп? Изобщо не спира. Една жена, за катаджията, че една жена е била зад него. И му вика, спри, бе, спри, той не дава газ. И вика, той си минава. Вие не можехте да реагирате? Изобщо. А това стана внезапно. Ние не сме очаквали, че така ще излезе. Но... И видях автобуса не спре и се ударихме. Има, той е знак стоп има там, ние сме на главен път. И всичко стана за секунди. Говори ли шофьора с вас? Какво ви обясни? Казах, че му се е подхлъзнал крако, нещо такова по мен. Не знам.